Perfetto. Браво, Пова, браво, Пова, две страны. Вилота, вилота, коррекция, вилота. Ай, му крени се, па на еден. Качавам бе играча, не, не изпадай, не изпадай. Не изпадай, вилота. Браво, твой твой, браво, Йовеля. Браво, момци, браво, момци. Тако, Пова, браво, Пова, браво, майсторе, браво, Пова. Остави! Браво, Ковач! Браво, Ковач! Браво, Ковач! Браво, Ковач! Браво, Ковач! Браво, Ковач! Любе, треба да ти пауза. Хайде! Мухничо! Шарма, дойди! Дойди! Браво, Ковач, браво! Браво, Коле! Любан, Любан! Браво, Коле! Не го да се утакмиш, не ме да коментариш нещо.